Шал се кача на гърба. То ми щупи коленете. Банка! О, телефона! И това е... Това е ударната вода. Чакай. Какво направи, че обичам чушки? Това се пиперва. Пиперки, Нинче, пиперки! Дай да им какво пише. Дай да им какво пише. Капия. Не! Къде пише пиперки? Капия. Печена, Чесън. Което е другото име на пипера? Съдържание. Печене, берена, капия.